В началото питаха, ще пресичаме ли реки. Казаха, не се притесняйте, няма да пресичате реки. Оле-ле! Сериозно, тук ще нямаше нормален терен. Отивам в Дубай. Велинград. Contingency of bio at the high ground Взех си кафе, защото се заспя по пътя, а имам 4 часа път до Велинград. И аз чувствам леко изморен още от миналата седмица в Пловдив, но това е част играта и никой не ме е карал на сила. Не се оплаквам. Тръгнах в някакъв дъжд и студ. Тук в момента е 14 градуса слънце. По нашия край винаги казваме, че в Южна България е друга България. Може би за хората, които живеят в Южна България, не е така. One eternity later. Луксозно ми е Христов. След 18 години път стигнах в Велинград. В някакво нещо като апартаментче. И си мисля как хората идват тук да си почиват. А последното нещо, за което аз идвам тук е да почина. Напротив, по-изморен няма да съм бил. И разбира се, както повелява традицията, сега започва голямото приготовление. И ако си легна преди 11, би било истинско чудо. Паднах в много тематична кръчма в Велинград, където има свинска каварма в омлет. Няма бял рис, има свинска каварма в омлет. The next day. На новата шапка тък му прясно ще пробвам ушите се хватят, но... Да. Почваме да затягаме някакви неща от тук там. Идвате отгоре, надбягвате с влака, дали някой могат да отсеят. Лека разгрявка, на която аз вече съм супер изморен. Мана как ми пускаш ушите. Събра се доволна тълпа. И след малко също отиваме към старта, който е по-далече от самия финал. И е по стълби, и яко по стълби. Химията изтече! Една минута, между другото е точно 34 секунди. Много обичам смирени стартове, много е яко. 10 секунди! Да почваме да бегаме обратно, както на Марко. 10. 5, 4, 3, 2, 1! Хубава работа. Нагоре е стълби, човек. Може ли старта да е стълби? Съкън. Много мразен стълби. Аз вече се изморих. Да се връщам. Дай шанс. Не пускам някъде да подгоня. Тук почва много зло. Няма и трети километър.
Ще скачих Сомати и Бър. Километър 7. Отделили сме си тук двама напред. Не сме спрели катерим. Тъй като преди връх Острец. Гледай, той напък. Добре, сега е прекалено стръмно надолу. Оле, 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 оле. Оле, топър зал. Клони, камъни, корени. И баси бъра, човек. Оле, майко. Тук си газва, баси ръките. Брадър. Мале, студено. Малино студено. Ей, това ни е пътеката. Плуваемо. Не пак, бе. Ей! Не съм си затегнал гащите и ми пада телефона постоянно. Ние катерим тук от не знам колко време. Големите планинари. И виждам това. Някакси тук се качила лада, бе, човек. Право няма думи. Страхотна романтика тук си направих. Ски, какво става? Огромно сърце. Романтично бе, Христо. Оле-ле. Уха! И бас яката пътека. Уху! И тук двамата не пием кафе, но така че сме се отцепили от основната групичка и се разхождаме. Примерно. За сега никой не може да избяга на другия. Окей. Тук баян са затворили пътя с дърва, де. Смятай. Оле, камерата пак е заптена. Шумар. Километър 33 отива. Още сме двамата залепени един до друг. Третия зад нас е на може би вече 20 минути. Много яко ти има какво те дърпа така. Така. Кой е бегал. Ако излизаме, и аз не знам на какво ли излиза, ле. Как това е пътека, бе. И бре! Чак се. Накъде? Тука. На там сме някъде. Е там лентата. Добре. Ще се намерим, Ето ги лентите. Малко глиганинг. Тая пътека, човек, е 4 конника на гадостта. Настрани наклон, леко нагоре, сипица и шума. Аз малко останах сам с пича, който беше даже пред мен. Много лошо падна пред мен. И ще е истинско чудо, ако ме настигне. Много е добър. Минимум щях да завършим двамата, ако не я завърши след него. Малко тъпо ми стана. Щеш да е яко да се разделим първото място. Но има време. Можеш да възстанови и да ме настигне.
Аз пък, дето бързам толкова, виж къде е трака, виж къде съм аз. И сега правя някакво заобиколно. Ужас. Как се губи преднина? Последния бър катеря. Бах ти. Това терен тук не е моята правата. Сериозно, тук почти нямаше нормален терен. Корал трасе. Много прясно мога да сравня с Пловдивското от миналата седмица. Мале. Скандал. Тук си е, дето викаме в Троян, башка поена. Мислех си, че финала ще е лесен. Мале, между едно дърво, между друго, трето, гледай какво става. Ляво, дясно. Тук пак има пътека. Аз в момента нямам идея дали съм първи или втори, честно казвам. Защото, нали, той падна. Обаче аз пък се изгубих. Нямам идея. Ще видим явно на финала. В началото питаха, ще пресичаме ли реки. Казаха, не се притесняйте. Няма да пресичате реки. Оле-ле! Студено. Мале. Мале, дано не пресичаме верно реки. Ей, там е Велинград. Пускам, може би последната стръмна пътека. Станислав е останал баян отзад. Тъпичко. Ама част от играта. Днеска да те утре съм аз. Една грешна крачка от десетките хиляди. Се разходя малко в парка в Велинград. Едно спа направя. Въпреки че аз добре тъй се уварих в собствен сос. На къде? Ето и арката. Ох, това беше тежко. И така победителят за 43 км пътната група. Пак е... Така. Вече май не е мазно. Добре. Най-после намерих нещо, където да мога да разтягам. О, кочо! Добре, де. Успяхме. Ау! И днес успяхме да направим нещата. Тук просто извадих късмет. Не съм сигурен дали ще да победя, ако Станислав не се беше изсипал така. Беше много сериозно падане. Той крампира кръв. Аз спрях. Опитах се да му разтягам крака, нали. Разбира се, че му помогна. Ама нямаше как се той почна да забавя, много се оболеше го и да завърши 7 минути след мен, а ние не можехме да се отделим на 7 секунди. Ама... Тъй, както казах, днеска е той, утре съм аз. Част от играта. За 3 седмици това е третия чорап, който гърми на абсолютно същото място. Ама това направо е подгизнал този чорап. Само се радвате, че през камерата не се усещат миризми. Як. Та, понеже не мога... Съм си забрал чорапите и се преобуваме и така, защото всичко е мокро и намериха ми оборотки чорапи на Мики Маус. Добре, де! Не отидох на спа, не отидох на минерални басейни. Въпреки че всъщност купувах днеска, трасето беше доста плаваемо.
Но поне тук на кафе в Велинград, докато се чакам награждаване. Топ лукс. Навън, нали? Яко обаче какво е навън? И на първо място е Петър Христов с 4 часа 25 минути и 13 секунди по 43 километровото трасе. Аплодисменти за Петър Христов. Дали не се разхождам в центъра на Велинград с огромна торта? Тък му си викам днеска няма да правя поредната глупост да се натъпча със сладко. И даже такова хапнах след състезанието, нали, както си трябва, протеин, това, онова. Към добре, нещата се случиха. И торта. То като е подарък не мога да го върнеш, нито мога да го подариш, дано оцелея до Троян. The next day. Следващата сутрин, рано, съм се закускал в колата, което значи, че съм намислил поредната пътя и след 40 км и нещо вчера в Велинград пътувам към Плевен, където ще участвам на второ състезание в Кайлъка 30 км. Що не? Тук е много красиво. Днеска време е супер яко. Не знам аз колко ще ме бягам, обаче поне ще се насладя на трасето. Питам да разгрявам. Оле колко съм смачкан направо. Дадоха ми топ номер между другото. 69. Найс. Iron Maiden в ушите на старта и няма какво стане. 3, 2, 1. Долу има регистър, внимавай там. Така че тук ми спазвай дистанция. Ако не минай напред. Не. Ако сладна някой, да не прибие други. Това е старт. Няма много време за снимане, но троянци уикенда ходят в Плевен на панорамата. Има и мен на туризъм. Завършваме двамата заедно. Това си якото. За съжаление си изключих камерата на финала, но двамата си Вайло завършихме заедно. Супер спортсменско състезание. Той падна, дано си изчупил ръката, обаче много някаква като кост търчеше нагоре, беше много неприятно. И накрая просто трябваше да бягаме двамата, защото тъй трябва. Състезанието не е по-важно от едно приятелство, така че майната на местата. В крайна сметка май двамата сме на първо, ама и да не е, нула значение. Троянци имаме на първо място троянци на 16-та, на 20-та, и на 8-та и на 30-та. Време е за едно добро рекавари. Проблемът е, че не са 3 кебапа, само 2. И ще трябва да вземе наградата и за двамата, които финишираха заедно, са Петър Христов и Вайло Вълев. Браво!
Значи Петър каза, че съм слабак, а всъщност той не можа да си воюва първото място. Много усмивки. Правете си сметка. This is who we are now. This is who we